Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Една най-малка част от тях през последните дни бяха свързани с атаките на Себастиан Фетел срещу Луис Хамилтън по време на Белгийската гран-при. Една много интересна тема развива Кирил Кирилов изобщо за изтеглянето на съвременните болиди във Формула 1, за влиянието на турбулентния поток, за това по какъв начин успяваше Фернандо Алонсо, движейки се зад Штофа Ван Дорн, да постигне добра скорост. По същия начин Себастиан Фетел в квалификацията за гран-при на Белгия се възползва от присъствието на Кими Райконен, а пък в хода на самото състезание в различните ситуации видяхме как Фернандо успя да изпревари Нико Хюлкенберг, а как атаките на Себастиан Фетел срещу Луис Хамилтън не бяха успешни. Общо заето темата за това какво е влиянието на турбуленцията върху автомобила, който се движи зад този, който разцепва въздуха отпред, е много дълга и много интересна. Искам да хвърля само няколко аспекта и върху конкретните ситуации, и върху влиянието на тази турбулентност в настоящия световен шампионат. Значи, много по-голям е турбулентният поток вече зад тези автомобили с по-широки гуми, с по-големи крила, по-ниско разположени крила. Но турбулентният поток се формира по различен начин в различни участъци на трасетата и според конкретната ситуация би могъл да бъде използван или не би могъл да бъде използван от един пилот, който преследва други и се опитва да го изпревари. Специално в случаите, които имаше в хода на състезанието като атака от страна на Фетел срещу Хамилтън, трябва да отбележим, например, няколко факта. Че не случайно Луис, опитвайки се да запази своята позиция, особено при рестарта на състезанието с по-бавните гуми, направи така, мисля, че тази тема доста дълго я развихме и в телевизията, направи така, че Фетел да бъде максимално близо до него при качването на червената вода, защото червената вода е много особен завой, с една единствена чиста линия, по която може да се мине. И тогава, когато автомобил, който преследва намиращия се пред него съперник, е много близо, няма как да ускори, няма как да използва тази въздушна струя в следващия етап от състезанието и трябва веднага да атакува, нещо, което направи и Фетел на два пъти. И при положение, че Хамилтън бе наясно с тази специфика, той имаше още един плюс, още един кос, който не се наложи да използва. Този кос беше факта, че в неговите батерии, в мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, при смяната на режима на работа на двигателя на Мерцедес бе успял да акумулира по-голямо количество енергия. Мисля, че разказах доста подробно в последните дни за това как Мерцедес бяха изградили картата за управление на електрическата енергия във всяка една от обиколките и на двата си автомобила. Те използваха електрическа енергия като допълнителна сила в хода на движението по правата кено след червената вода и в двата си автомобила до 10% преди края на правата. Тогава бяха изчислили, че добавянето на тази електрическа енергия на всичките 160 конски сили, условно, които се добавят като мощност към работата на задвижващата система, в тези последни метри не са чак толкова важни за тях, колкото използването им в долната част на пистата, във втория сектор, там където аеродинамиката на Ферари им даваше предимство. И примерно, въпреки това, въпреки липсата на тези допълнителни конски сили в края на правата, Мерцедес бяха с 6-5-6 км в час по-висока максимална скорост, но долу губеха от Ферари само с 2-3 км в час. Разликата иначе щеше да е по-голяма. В конкретния случай обаче при атаките и двамата пилоти на Мерцедес имаха възможност да променят режима на работа на картата за управление на електрическата енергия и така, че да получат енергия и в тези последни 10%. Така че ако Фетел, примерно, бе успял да мине пред Хамилтън преди влизането в Лекомп, Луис щеше да има възможност да контратакува, евентуално да го изпревари. Ботас не успя да се възползва от всички тези системи в хода на борбата си с Дани Рикьярдо и с Кими Райконен. Но самото изтегляне като основна тема, трябва да отбележим това, че в по-голяма степен тази година по-големият турбулентен поток не създава предпоставки за лесно изпреварване на правите и видяхме колко много завой
примерно са местата, на които стават изпреварвания по-лесно сега, отколкото в миналото. Турбуленцията е по-голяма, което пречи в по-голяма степен на колата отзад да изпревари тогава, когато условията са близки до тези, които имаше в миналото. Но пак се връщам на събитието СПА. Конкретната ситуация, особено при преминаването на червената вода, е такава, че нямаше как Фетел да постигне успешна атака срещу Льюис при толкова близкото разположение на двата автомобила. Самия Себастиан призна вечерта след състезанието, че ако би могъл да повтори ситуацията, би постъпил по различен начин, защото той трябваше да остави малко по-голямо разстояние между себе си и Льюис, и след това при влизането в червената вода и след това при излизането да използва засмукващ ефект, който също има турбулентния поток тогава, когато все пак има 3-4 автомобила разлика между двата автомобила, които се борят един с друг. Така че, обобщавайки картината, трябва да кажем следното. Турбулентните потоци са по-големи, но се използват по различен начин, отколкото в миналото. Оказват съществено въздействие отново върху състезанията, загуба на сцепление има в известна степен, но ако става дума за работа на съотборници, какъвто беше случая с Макларан, те знаят много добре точната програма, по която ще се движат по правата, се получават позитиви, както и при Ферари, и в същото време всеки тя да се съобрази една идея по-точно, може би, с конкретната ситуация. Но в случая с Фетел, той искаше наистина, както и в Баку, максимално близо да не остави никакво пространство между себе си и Хамилтън, за да го атакува, да използва по-меките си гуми веднага. Но нещата просто не се получиха заради именно тази специфика на СПА. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други теми, които ви вълнуват.